Ние с жена ми сме заедно вече 15 години. Имаме 3 деца, но живеем на семейни начала, защото не виждаме смисъл в един печат. В началото на нашия съвместен живот споделяхме всички домакински задължения поравно. По-късно започнах да печеля повече и се разбрахме, че аз ще осигурявам финансите за семейството, а тя ще се грижи за децата и домакинството. Но сега на нея и е все едно. Живеем в хаос. Понякога след работа изтощен се опитвам да почистя и я моля да ми помогне. Но тя просто ме игнорира. Наскоро търсеше нещо в гардероба, извади всичките ми дрехи, разхвърля ги и така си останаха. И това при положение, че прекарва целия ден вкъщи, без да прави нещо полезно. Опитах всичко, говорих с нея, карахме се, опитах се да не обръщам внимание на бъркотията, дори спрях да плащам за интернет, за да не седи постоянно на телефона, и нищо не помага. Дори се обаждах на роднините й, за да я вразумят, и дори сега, докато пиша това, тя седи на дивана с чаша вино в едната ръка и телефон в другата. Не искам да я превръщам в домакиня, предлагам и да си намери работа, а аз някак ще се справя вкъщи. Ще подредя апартамента, ще помагам на децата с уроците. Но тя не иска да промени нищо. Тя няма приятели, защото всички работят, а на нея не е интересно с тях. За интимния живот изобщо да не говорим. Не мога да бъда с жена, която дори не си прави труда да вземе душ преди това. Ако трябва да се купят продукти, веднага си намира извинение да не ходи. Не може да носи торбите, защото я боли гърбът. Затова след работа трябва да ходя до магазина, а после да нося тежките чанти до 4-тия етаж, защото тя дори не слиза да помогне. А ако все пак я убедя да излезем през уикенда, в магазина започва скандал. Вместо да вземе няколко килограма картофи, пълни торби, които после гният на балкона. За разходки като семейна двойка вече не говоря. Забравих какво е да прекарваме време заедно. През уикендите тя само гледа сериали или седи на телефона. Не мога повече така. Изтощен съм от тези отношения. Омръзна ми да бъда съпругата в това семейство. Искам да бъда мъж, да усещам подкрепа. Може би в началото съм направил нещо грешно в брака ни, но искам да го поправя. Само че как? А тя още се сърди, че, видиш ли, не й обръщам внимание. Купихме и абонамент за фитнес и бягаща пътека, защото лекарят ти препоръча повече движение. Един път се опита да тренира и дотам. Сега пътеката стои като закачалка за дрехи. Намерих и работа в супермаркет отсреща, но и това не й харесва. Плащат малко, колегите са тъпи, работата е тежка. Не издържам повече нито физически, нито психически. Единственото ми развлечение е работата. Точно сега ми се обади тъщата, за да си поприказва с милата си дъщеря. Жали я. Целият свят е лош, включително и аз. А тя – злато. Ето така живея. Готвя, чистя, възпитавам децата, изкарвам парите за семейството, а тя – нищожество.